and Riddler. Шест ми се махи от главата с Мерцедес. Пак върти ме в махлата, лапай гос финес. И затварям ти устата, кучка с нов адрес в GPS-а на колата. От 5 до 6 ми се махи от главата с Мерцедес. Пак върти ме в махлата, лапай гос финес. И затварям ти устата, кучка с нов адрес в GPS-а на колата. Така започва всеки ден от тази скапана година. Работата чака мен и знам, че трябва да отида. Малко време ми отне с колата да замина. Лято бягам към море по път. Качих двама-трима. Тези двамата отзад, от който по-проса състезават като политически дебат. Едвам се надиграват, дадох джобна нощ, че те стъпанци да се изтезават. След играят с ножа, даже шум не чувам вече да издават. 2-3 часа мъка с най-големите идиоти. Аз пристигнах на морето, но хотела не работи. Там срещнах млада дама, тя продавала компоти. Тя ми каза, че хотела бил затворен, няма оборот. Така се скрунала глава и с 20 лева в джоба. Аз запътих се към село да хода да бера боба. Там срещнах се с старата приятелка Мария. Тя се бе превърнала в най-голямата мастия. Тогава светна ми в главата и започнах аз да бягам. Там където от апаци курви нямаше да страдам. От 5 до 6 ми се махи от главата с Мерцедес. Пак върти ме в махлата, лапай гос финес. И затварям ти устата, кучка с нов адрес в GPS-а на колата. От 5 до 6 ми се махи от главата с Мерцедес. Пак върти ме в махлата, лапай гос финес. И затварям ти устата, кучка с нов адрес в GPS-а на колата.